Започваме една поредица от интервюта с Георги Изворски и Силвина Белопойчева по въпроси, зададени от приятели, последователи и хора, тръгнали по пътя на духа. Днешната тема е божествено лечение – тайните на здравето. И първият ни въпрос е: какво означава наистина здрав човек в днешно време? Здрав човек може да го определим с няколко думи. Това е човек не само който не боледува, а който има здрав дух. Това е номер едно. Поговорката от едно време, дето е останала: здрав дух в здраво тяло, напълно се покрива с нещата от живота. Но не можеш да имаш нито здрав дух, нито здраво тяло, ако нямаш съответната моралност, която е истинска моралност, истинска нравственост и истинска етика или етичност в отношенията си не само с хората, не само с живите същества, с всяко едно нещо, до което се докосваш. Здравия човек, да, мога да кажа как изглежда. Има такива хора. Това са хората от новата раса. Хората, които нямат карма, и съм ги изследвала, те са съвършено здрави хора. Но всички други хора, които имат прераждания на Земята, имат опитности, с които са привлякли различни негативи към себе си, за тях е трудно да се говори за съвършено здраве. В този смисъл то не е утопия, то е нещо постижимо, но то е производно на чистотата на човека. Живял съм с един човек, наистина, който имаше изключително здраве, но той е човек през живота си наистина грипче не го хвана, настинка, просто нищичко не можеше да се докосне до него. Първо, той беше умерен във всичко. Не прекаляваше абсолютно с нищо, а живееше като един обикновен нормален човек. Той човек обичаше и се отнасяше с уважение към всичко и към всички. Ще кажа един прост случай с него. Работихме двамата в една работилница, шлосърска работа, и правим едни детайли, които трябва да се изпилят, да се оправят, да се лъснат и така нататък. В края на работното време, още първия ден, с който работихме заедно, 5 часа свършваме работа, обаче имаше още 2 детайла, които трябваше да се направят от тая група. Следващия ден щяха да дойдат още. И аз казвам: сега викам, за 30 минути ще ги направя. По 15 минути един детайл ще ги направя двата. Той каза: не, утре сутринта. Ама защо не? 30 минути ще се забавим, обаче изобщо забравяме повече за тия детайли, които са там 50 или 100. Вече тая партида заминава, на другия ден ще дойде друга. Не пипай нищо. Трябва да изчистим малко работилницата, да я изметем и да си тръгнем. През това време, които ще правиш детайли. Питам го на другия ден: защо не ми я разреши? И той казва: виж, защото това е в края на работното време. Ти си изморен, ти бързаш да се прибереш. Ти си настроен на друга вълна вече. Щеш да претупаш работата. А детайли и можеш да изпуснеш нещо. Тия детайли са важни и отговорни. И ако толкова не изпипаш, няма да станат на машината, където след това ще ги сложат. И хората от това, този негатив, който излиза от тия хора, ще се върне при тебе също като негатив, и оттам можеш да получиш от този негатив лоши последствия. Ти по този начин отговори почти на следващия въпрос, който исках да ти задам. Каква е връзката между мислите, чувствата и действията на един човек и неговото здраве? Всичко е свързано с всичко и всичко е в сегашно време. Сега. Мислите, които ги излъчваме, чувствата, думите, които са изключително важни, защото е слово и то е много заредено с мощна енергия, всичко това са дела. Всичко това е действие. Всичко това са деяния, които не ги осъзнаваме. Ние мислиме, че това е дело, ако тази чаша вземе и я пренеса от тук, на физическо ниво. Но нашето отношение към нещата прави нещата. И ние може да не сме направили още нищо на физическо ниво, но ние вече сме излъчили. Ако излъчваме негатив
или негативно чувство, каквото и да е, то се връща на нас, то няма къде другаде да отиде. Но когато излъчим една лоша мисъл, тая лоша мисъл моментално отива и се връща у нас и произвежда токсини в главата ни, в мозъка, които тровят мозъка, и лошите мисли отравят мозъка и най-вече умират тъй наречените разумни мислещи клетки. Клетките, които командват нещата. Инсулта е точно защото ние нарушаваме морално-етичния кодекс на ума и на разума. Инфаркта нарушаваме морално-етичния кодекс, който е на емоционално-чувствения комплекс. Това е цялата философия. А всичко останало се струпва на нашето физическо тяло, когато има вече физическо проявление. Разбира се, щом има едно нещо, няма неизлечими болести. Има неизлечими хора, които не искат чисто и просто да вървят по правия път, и иначе болестите всички са излечими и както е дошла болестта, така може да си отиде. Това означава, че здравето е въпрос на личен избор, въпрос на личните действия на човека, на това какво мисли, какво чувства и какво прави. Само че често има хора, които смятат, че боледуват заради причини, които не зависят от тях. Например, това, че ни пръскат от въздуха с лоши неща, че имаме недобри атмосферни условия, облъчвани от мобилни телефони, замърсен въздух, некачествена храна. Доколко всъщност личното здраве е въпрос на личен избор? Ами и това е въпрос на личен избор. Когато аз вярвам в нещо, то няма начин да не ме постигне, няма начин да не ме застигне. Значи, ако всеки ден си мисля, че ще влезат и ще ме оберат или ще ми откраднат автомобила, рано или късно няма начин просто да не стане. Да. Много често хапваме нещо и си казваме, подуми се корема, защото аз ядох лоша храна. Но корема не се е подул, защото сме яли физически некачествена храна толкова, колкото защото в тази храна е имало някаква енергия, най-често свързана с човека, който е създал тази храна. И всъщност наистина е така. Причините за заболяванията не са физически. Те до някъде допринасят, да, те са фактор. Нали? И геопатогенните облъчвания. Примерно при хората, които са болни от рак, това също е един от факторите, които отключват болестта. Но първопричината не е там. Когато организмът е създаден наистина като съвършена самолекуваща се система, когато е чист, говоря за енергийно чистота. Когато ти нямаш негатив, ти си енергийно чист. Но когато си привлякал този негатив, ако отиде в физическото тяло в някой орган, този орган отслабва енергийно. И тогава там, вследствие на физическите неща, които почват да се натрупват там, просто защото там е слабото местенце на организма. И тогава хората казват, еди коя си бактерия ме е разболяла. Не, тя е последствие на това, че ти енергийно си отслабил организма си чрез твоите постъпки. Най-често делата са тези, които, да, и лошите мисли и чувства, но когато говорим за грехове, това основно са лоши дела, които са накърнили и други хора. Ние сме в основата на всичко, защото ние сме източника. Човека е източника и може да си спести, да кажа, 90% от негативите, от болестите, от ред други работи. 10% има, които са отгоре, но те са стар дълг, кредит, които не сме платили на ККК. Ама от миналия живот, от по-минали ли? Или плащали сме до някъде, има още малко да й платиме. И тогава започва да се случват неща и казваш, нищо не съм засял, нали? Нито някакъв ветрец, абсолютно нищо не съм засял. Пък Георги ми идват тия работи до главата. И ми идват, трябва да плащаш. Има ли начин човек да престане да се подава на своите зависимости? Знаем, че те са едно от най-силните неща, зависимостите. Тютюнопушене, алкохол, преяждане, предполагам, че има и доста други такива. Ще им кажа лекарство номер 1, лекарство номер 2, лекарство номер 3. Най-напред искам да кажа лекарство номер 1. Да се обърнеш към себе си. Това е абсолютно задължително. И да се прегледаш отгоре до долу, вътрешно и външно, видимо и невидимо, всичките тела, всичките работи и да си ги изкараш абсолютно всичките грехове на план. И да кажеш, аз съм това. Да, измамник, ама какъвто и ще да си.
Трябва да бъдеш абсолютно пред себе си, толкова така да искрен, както пред Бога. Защото Бог те познава по-добре от ти самия себе си. Ама да се стремиш да бъдеш толкова искрен, съвършен във всичките си деяния, грешки и грехове да си ги признаеш. И да кажеш, трябва да се променя. Първото нещо е да си промениш мисленето. Защото от мисълта се пораждат другите работи. Значи започваш да се променяш най-напред ти самия вътрешно. Да си промениш стереотипа и начина на мислене, на чувстване, на говорене, на изразяване и на живот. Значи това е само добри мисли да излъчваш, нали? Добронаменост и доброжелателство. Същото е от сърцето, нали? И вече действията да ти бъдат също такива и премерени, а думите вече да не употребяваш никакви слова, никаква дума, която замърсява, защото една дума, която е с силна вибрация, но негативна, като да кажа жестоко, ужасно, чудовищно, прости ми Господи, разсейвам ги. От това, което го казвам учебно. Защото иначе моментално замърсявам и без това вип пространството, което е истинското, нали, невидимото. Не вип пространството на GSM-ите. Така че не може нещо да ни замърси странично, ако ние номер едно, лекарството е това. Признаем си всичките работи и тръгнем. Значи, второто е нашето отношение към нещата, прави нещата. Ако колкото и да пръскат, каквото и да пада тук, ако аз казвам, че градушка, тя градушка е колкото бобени зърна, може да пада колкото орех, може да пада колкото яйце. Тук ще падат само зърна, ако паднат случайно, ще бъдат колкото бобови зърна. Защото аз безпределно вярвам в това. И моето отношение към нещата прави нещата. Да кажа няколко думи за зависимостите. На какво се дължат? Хората, които страдат от това, са нарушили принципа на умереността, прекалявайки в някакво направление. Когато се наруши такъв принцип, човек привлича към себе си духове, наречени леморийци. Те наистина са паразитни съзнания, на които е спряла еволюцията, защото са нарушили ред принципи и закони и просто не е допуснато следващо прераждане. Но е допуснато те да останат на земята като коректив на хората, които, за да се подпомогне всъщност еволюцията им. И когато човек прекалява с алкохол, работила съм с доста алкохолици, те са привлякли такива духове на леморийци, които са свързани с това нещо и които подсилват желанието на човека да иска още и още и още алкохол. И колкото повече той продължава да пие алкохол, толкова повече такива същности той привлича. Какъв е начинът да се справи с това и как аз работя всъщност? Човек първо трябва да признае грешката си, да каже: Господи, прости ми, че прекалявах с алкохола, и освободи цялата карма, която съм привлякал по този начин. По този начин работя аз. Всъщност аз по този начин се моля за хората, карайки ги да искат прошка за това свое действие, и в последствие освобождавам кармата, които са привлякли с него. Но е възможно човек чрез разкаяние, чрез молитва, дори сам да го постигне. Това съм го казвала на мои приятели, които техните роднини са имали проблем с алкохол, те също са го ползвали. Тоест това не е нещо, което само аз мога да правя. Нали? Всеки може да го прави. Първото лекарство казах кое е. Да си променим стереотипа, начина на мислене, на чувстване, на живот, на говорене, на всичко. И ако може да се променим на 180 градуса. Това е. Така. Второто е отношението към всички неща, видими и невидими. Добронаменост и доброжелателство. Минимум. Не говоря, че светиите се отнасят с обич, а божествата с любов към всичко. И третото, което е, чрез нашия личен пример, да започнем, те гледат и се учат от нас. И ако може, и ако искат другите, да им казваме, т.е. това е вече вид обучение, да им казваме, това също е вид лекарство, как ние вече сме здрави, богати и щастливи. Доколко молитвата може да помогне
на един човек да се излекува. Конкретният въпрос е, възможно ли е само с молитва да се подобри здравето и да се достигне до пълно излекуване? Абсолютно е възможно. Значи, ще ви кажа. Обикновено казвам, че съм най-близо до себе си, затова давам пример със себе си. Аз наистина съм виждал само молитва, нищо друго. Човек, който се е прехвърлил в отвъдното, Бог го върна обратно. А за животни да не говорим. А пък за растения също да не говорим. Съм виждал вече така много. Почти изсъхнали, заминали си или всичко. И изведнъж се възстановяват. Това е молитва. Обаче молитвата трябва да е много искрена, много, как да се каже, толкова да извира и толкова човек да забрави света наоколо. Една молитва се чува, когато човек има чистотата. Абсолютната чистота и енергийна, и физическа. Тя физическата не е трудна за постигане. Имаш ли енергийната, физическата е наистина нещо много лесно. И другото е, за да се чува молитвата, трябва този човек да има връзка с духовните иерархии. Защото там реда е просто невероятен. Всяко едно същество от ангелските и божествените иерархии на Христовото съзнание си има строга специализация. Всеки един от тях отговаря за нещо. И ако ти нямаш връзка с тази иерархия, защото си я накърнил по някакъв начин или защото просто в еволюцията си ти все още нямаш това съзнание, за да постигнеш и тази връзка, да можеш да издържиш на тази енергия, защото това са много силни енергии. Няма никакво по-мощно средство от молитвата. Това е връзката с Всевишния, защото веднага правиме връзка с Него и Той веднага взима мерки да се оправят нещата. Когато ни е чул, ама наистина молитвата трябва и разкаянието да бъде абсолютно искрено. Значи толкова да има нещо ментезе, нещо, други намерения, Бог не ти обръща внимание. Последната година реално аз работя само и единствено с молитва. Като казвам аз, това не съм аз, защото тези, които лекуват, да кажем това е Бог, но като казваме Бог, това са всички тези иерархии от същества, които служат и помагат. Те за това са, за да помагат на следващите същества след тях да еволюират, да се развиват. И когато имаш връзка с тях, нещата се случват. Силвина, какъв е методът, по който лекуваш хората? Този метод го нарекох божествено лечение. Просто така дойде. И след това го свързах с това, което е правил Исус Христос. Когато Той е лекувал, Той е правил точно това. Първо се е молил за греховете на хората, да се опростят и да се освободят всички бесове, които те са привлякли с тези свои грехове. Всъщност това е божественото лечение, което Той предава на апостолите си, след като си заминава, казват и те получиха дарбата да могат да гонят бесове и да лекуват. В днешно време, понеже наистина е много специално време, трябва да кажа, че 3 пъти се е случвало това нещо на земята в този мащаб, който се случва сега. Случило се по време на Христос, случило се по време на Учителя и се случва сега. Говоря за освобождаване на карма, защото всички тези духове са висши същества от Божествения свят и тяхното присъствие на земята освобождава и личната карма на всички хора, които са били около тях. Освобождава и родовата карма на техните родове. И това е едно грандиозно събитие, което се е случило в историята на земята. Случва се и сега. То е наистина на ход. Ти как стигна до идеята за божественото лечение? Как стигнах? Постепенно, започвайки да се занимавам с радиестезия, с метода на Людмила Пучко. Там обаче установявах, че по някакви много сложни начини освобождаваш, така както тя ги нарича, дълбоките причини. Но аз си казвах, за да ги има тези дълбоки причини, има причина. Т.е. има причина за дълбоките причини, има причина за тази карма. И всъщност във всеки един случай се оказва, че това са грехове на хората, техни погрешки, престъпления, които са извършвали и които
те не изчезват след смъртта на човека, а те остават записани в семения атом като информация и когато този човек отново се прероди, те се прехвърлят към физическото тяло. А тези духове, които са от земната, как да кажа, от антуража на духа на планетата Гея, те буквално чакат тук човек. И когато той се роди, те се присъединяват към неговото поле. Говоря за елфи, саламандри, джуджета. Това изобщо не са митични същества. Те са напълно реални. Значи, разликата между духовния и не толкова духовния човек е тая, както и между човек и животните е тая. Животното не си оправя грешките. Но духовният човек винаги гледа да си оправи грешката. Ама независимо каква е. И колкото по-бързо, толкова по-добре. Значи най-тривиалният пример е, че отивам в магазина и ми връщат 2 лева повече. За 10 лева съм направил сума, сметка, връщат. Отивам, виждам в къщи, че това, което струва, нали? Значи струва по-малко, веднага отивам и му връщам 2 лева на магазинера. Защото обикновено те казват, 2 лева, това магазина има. Е така. Ти го правиш за себе си, ти не го правиш абсолютно за никой друг. Тогава тръгва вече първоначално оздравяването, признаването на тия неща и точно променянето на позицията. Ако не се промени позицията, каквото и да правиш, каквото и да струваш, не може да тръгнеш по пътя на оздравяването. Значи, чисто и просто, трябва да станеш един етичен, един морален човек. И тогава вече бонусите започват да текат отгоре и човек започва да вижда. Тоест, това за кратко се казва религиозно, но и ние го употребяваме. Разкаял се човек. Това е покаяние. То няма универсална молитва, с която хората да подобрят здравето си. Да им загаднеш просто в каква посока е... В каква посока е молитвата. Да, няма универсална молитва. Това е така, аз не обичам дори готовите молитви. Тоест, това, което в момента трябва да се каже за човека. Много хора мислят, че молитвата трябва да е как точно да се каже, в какъв момент. Разбира се, всичко това са начини да се настрои душата, за да може да създаде тази връзка. Но аз съм установила, че молитвата всъщност е нещо много простичко. Може да кажеш 2 думи и те да бъдат чути, когато имаш връзката. Но молитвата, основната с която работя е за здраве. Тя е втората всъщност за лечение, а първата е за освобождаване, за изчистване на карма. Това е хубаво човек да си го казва всяка вечер. Като мине деня, да си направи една равносметка и да се сети за някои неща, които може би е направил, които не са били правилни и да каже: Господи, прости ми, че през днешния ден наруших божествените принципи и закони и че направих това и това и това, ако се сети за нещо конкретно, и освободи цялата карма, която съм привлякал по този начин. Най-простичко казано. Всъщност това е и моята молитва, с която освобождавам. Тя е малко по-дълга, защото се изборяват и допълнителни неща, които сега е излишно да влизам в тези подробности. Има хора, много се страхуват от вирусите, от бактериите. Буквално с една молитва имунната система се подсилва на човека и вируса изчезва за някакви часове. Това съм го давала на хора, които съм обучавала. Те казват, че го прилагат за децата си и наистина казва, след като казах молитвичката цяла нощ, тежко състояние, което беше детето, изчезна и то на сутринта беше напълно здраво. Как се лекува човек, който казва: аз вече не вярвам в Господ? Това е най-напред, така може да се каже, че не е добро за самия човек, който го казва. Аз познавах 2 души. Един, от който не иска да повярва. Изобщо вярваше в летящи чини, вярваше в обекти, вярваше в някои неща, които не ги виждаше. Но не можа да повярва, че има една светла, мощна, разумна сила в Вселената. Да. А това е, както за кратко го наричаме Бог или Господ, това е сила. Това е тя, която ражда любовта, светлината, живота, всичко. Следователно, не можа да го повярва до последния момент. И се сри. И вика: заминавам си.
Опитай, викам, ето аз ти казвам за какво става въпрос. Не. Вика, само лекарите могат да ме оправят, само медицината. Медицината, викам, след като ходи при най-добрия присаждане на костен мозък. Най-добрия в света. И когато се върна и го казах, видях го след месец и половина, и той каза, 2 седмици бях здрав. Край. След това пак се силях на него. Какъв е пътя за такъв човек? Той човек има една изключителна твърдост и упоритост, която лично на мен ми харесва и даже му се вижда много. Той човек, дори и да е злодей, той иска да е злодей до край. Значи, лош човек, абсолютно до край. Не признава нищо, признава само своето его и само себе си. Да. Ето. На такъв човек направо мога да кажа, добре, моето момче, карай, имаш още много прераждани животи, така че бъди твърд до край. Виждал съм такива хора, които толкова да ме бяха послушали, щяха да бъдат здрави. Толкова, не повече. За всяка душа си има време. Ако времето и не е дошло в този живот, все някога ще дойде. Това е сигурно, че в един момент всички души, ако сега вървят с гръб към светлината, ще се обърнат към нея. В това съм убедена. Ако човек дори и на смъртния си одър се разкае и види истината, аз съм такива хора също си ми изпращал, той си отива праведен. Независимо какво е грешил през живота си, верно, минава през зоната на смъртта, през тази трансформация, но се отива праведен, оправдан. И на него вече му е леко на глава. Обикновено при мен идват хора, които са готови за това нещо. Те са... Буквално Бог ги изпраща, в това съм убедена, защото те идват в много специфичен момент. Така че точно в този момент аз да мога да им помогна да работя с тях. Имаше обаче един случай с едно момиче, което беше дошла за болния си баща, болен от рак. И аз проверявам и виждам, че този човек, той няма никакво отношение към Бог. Той никога не се е молил, той е изцял в материалното съзнание. И нямам разрешение за него. Обаче давам на момичето молитвичка, дадох и книжката на Георги с молитвите и казвам, нека 3 пъти поне този човек казва молитва за здраве. 3 дни подред и ако поне веднъж го изкаже от сърце, много е важно това. Значи, ако ти не се обърнеш към Бог, към светлата сила, който и да те лекува, дори Исус Христос да се появи на земята, ако ти нямаш това отношение към светлата сила, просто лечебният процес не протича. И това е първото условие. Има други хора, с които работя, но в един момент те отново се връщат към греховете си. Или имат грехове, които продължават да ги проявяват. Имаше наскоро такъв случай с жена, на която се откача долната челюст. И когато проверих защо, се оказва, че тя трябва да коригира в нещо в нея, ако иска да може да завърши лечението й. Иначе то просто беше спряло. Това нещо беше логорея. Тази жена много говори. И казах, че първо трябва да се помоли за прошка за логорея, за това, че много говори. И после трябва да даде обет това нещо да се стреми, да не го прави. И след това вече имах разрешение, казах молитвичката и нещата, се изчистиха. Налага се да сменя малко темата със следващия въпрос, който е много кратък и много конкретен. Даряването на органи добро дело ли е? Аз имам съвсем друго мнение от земните жители, от медицината и така нататък. Не е добро дело, защото е противоестествено, противоприродно и доста противобожествено. Това, че в крайна сметка Бог разрешава на тия души да живеят на земята, но аз искам да кажа, че те живеят само в материалния, човешкия свят. Може да живее човек с сменено сърце, бял дроб, черен дроб, бъбрек и така нататък, още 2, 3, 5, 10 години, 20 години да живее. Но той не се развива еволюционно като човешко същество. Еволюцията му е спряла. Това е едно съществуване, което е в едно латентно спящо състояние и абсолютно за мен няма никакъв смисъл, защото когато те изискват отгоре, имат нещо предвид
Иначе ти самия си прекъсваш, тъй като за мене, както и за Бога, живи и мъртви няма. Всички са живи. Всички, аз затова казвам, преселените са в вечността, аз не казвам някой да. Починал е човека, умрял е, наистина, минал е през зоната на смъртта. Минал е през тази трансформация. Ама то отива горе, а по този начин се задържат нещата и за самия човек, а и за тези, които правят, не е много, така да се каже, добре. Това е което мога да кажа. И аз твърдо съм против тези неща. Следващия въпрос, който имаме, е връзката, памет на клетките и здравето. И начини да се промени това. Това е изключително трудно да се промени паметта на клетките, но може. С нови програми. Аз мога да говоря от моя опит. Как работя всъщност аз с това. Наистина сам човек е малко трудничко да си направи това препрограмиране на клетъчната памет, което всъщност е подсъзнанието. Защото са безкрайно много програмите, които са негативни паразитни програми, които този човек с мислите си, във всичките си прераждания е създал. В началото ги търсех една по една и се опитвах да ги заменя със съответната положителна програма. Казвах: Господи, моля те, освободи. Примерно програма: дебел съм и не изглеждам добре, с програма: аз изглеждам съвършено добре, аз съм слаба и от този род неща. Нали. Впоследствие, понеже силата расте на лечителя, вече не ги търся една по една. Просто казвам: моля те, Господи, освободи всички негативни подсъзнателни програми от съзнанието на този човек. И това нещо става. Буквално хората стават като нови. Казва, аз реагирам съвсем различно на всичко. Нали? Аз казвам, този човек е все едно като един чисто бял лист, на който от него вече зависи от тук нататък какво ще пише. Нали? Защото изборът продължава. То не е, нали, ти му освобождаваш неща, помагаш, но живота е пред него и, нали, дават си нови опитности. То това е смисъла на Земята. Ние не сме на Земята, за да медитираме и да витаем в облаците и да се отдадем само на духовното, а ние сме тук, за да добием опитности в живия живот. И всъщност за мен греха не е нещо негативно. Не, то е нещо, чрез което човека учи. И затова са създадени цели иерархии, за да помагат на човека в това отношение. Спомням си как един приятел си пи една година в една огромна чаша кафе и утайката винаги оставаше на дъното и накрая се беше натрупала почти 3/4 от чашата. Винаги сипваше кафе, изпиваше рядкото, утайката оставаше. Утайката. И понеже си правихме само варено кафе с него. Ама почти цяла година. Така. И добре, същото е с човека. Ти утайки започват да се събират у него, нали? Става въпрос, това са старите програми, които са. Нали? И това е паметта на клетките. Сега чашата знае, че е пълна, ако е жива клетка. Нали? И че непрекъснато се пълни. Как може да се очисти? Когато тръгна да мие чашата, той отиде под мивката и пусна водата до край. И това започва да бие с една абсолютно силна струя. Ама колко минути беше, не знам. Защото отгоре разрежда и изхвърля отстрани значи кафявата течност, която е утайката от кафето. 5 минути или 10 минути или на чешмата беше. След това взе, изплакне, измия и вика: най-сетне чашата дойде на себе си. Каквато е истинската чаша. Следователно, същото е и с човека. Огромен бум в днешно време има на автоимунни заболявания. Особено Хашимото стана като епидемия. Вторият бум – тревожните разстройства, паникатаките. Как да бъде помогнато на такива състояния? Това са хора, които кармичната причина, която са привлякли следствие на някакъв негатив към друго същество, не е толкова в физическото им тяло, колкото е в съзнанието им, в душата им. И много често те привличат и духа, който всъщност са наранили. Това може да е животно и те да изпитват неговия страх. Много често съм откривала това, но може да е човек.
И те буквално изпитват състоянието на тази душа, която те са наранили. Нейният страх, нейните тревоги. Трудничко е човек да се справи с тези неща, просто защото страдаме от невежество. Ние много неща не знаем. За повечето неща търсим физическо обяснение, а то не е такова. Ние сме духовни същества. И човек, търсейки по този начин, опитвайки се с медикаменти да тушира дадено състояние само, ефектът е нула. Освен, че си отрави организма и то изключително, защото хората, които след една химиотерапия, като съм наблюдавала, интоксикация 100%. Просто тотално замърсен организъм, тотално имунна система, която е разрушена, развитие на гъбична инфекция. Тоест, нещата стават всъщност по-трудни за хора като мен да се справят с тях след това нещо. Да не говорим, че хората, които пият лекарства, успокояващи, това е вид пристрастяване. И за тях правя специална схемичка, как да ги откажат, как да ги спрат. В течение на месец, два, за да плавно, понеже организма се е пристрастил, свикнал е с тези субстанции, просто той плавно и постепенно трябва да излезне и от това нещо. Тоест, това е още едно нещо, с което трябва да се справим. Но тези хора първо, всички болести са за това, това съм убедена, да започнем да търсим отговори. Да ни подсетят, че нещо някъде сме сбъркали, може би. И когато човек започне да търси, започне да се моли, светлата сила всячески му помага, в това съм убедена. Още един интересен въпрос. Има ли хора, за които месото е полезна храна? Да. Като източник на протеини, на витамини? Да. Може да се каже, че искам да бъда по-етичен, така, по-деликатен, ама няма как. Нали ме разбирате? Значи, с човек с така да се каже, по-елементално съзнание, нали, по-обикновено, не вече извисен така в духа, да се каже, все още тия неща са му необходими, защото неговият ум, неговото сърце, неговият стереотип на мислене, защото мислене има ума, мислене има и сърцето, мислене има и физическото тяло. Две мнения няма за това. Нали, всяка една клетка е разумна. Така. Защото то още не си е променил точно този стереотип на мислене. Значи най-напред трябва да се промени тук, това мислене. След това сърдечното и чак накрая тялото. Значи, когато започнеш да променяш това мислене, в крайна сметка ще дойде една сутрин, когато няма да ти се яде повече месо в никакъв случай. Няма да ти се пие алкохол в никакъв случай. Няма да ти се употребяват цигари или наркотици в никакъв случай. В това съм абсолютно убеден, както съм убеден, че седят тук и в момента говоря. Защото много хора, наистина, точно по този начин, след като са се променили, това е достигнало до тях. И има хора, на които все още им е необходимо. Наистина така. Значи, докато не се промени съзнанието, човека е необходимо, тъй като това е много силна инерция. Той не е създаден да се храни с месо, разбира се. И след други неща. Той не е създаден да се храни с нищо от животински произход. А млякото трябва да се приема, докато организма се развива и расте. Особено за прасното мляко говоря, киселото още може да се храни човек след това. Но не е в това причината. Причината е в нашата степен на духовно развитие. По какъв начин родителите със своите емоции влияят върху здравето на своето дете и как да го предпазят от болести? Върху здравето на децата си родителите влияят още от момента на зачеването. За в бъдеще родителите ще се подготвят много те първо съзнанията им ще бъдат много по-чисти. Изчистени не на празно върви в момента този процес на изчистване на кармата на една доста голяма група хора, бих казала. Голяма част от тях съм откривала, че всъщност в последствие стават родители на децата от новата раса, защото те искат чистота. Когато в майката, в подсъзнанието има записи на програми, негативни, всички тези програми се прехвърлят към детето. Най-често от майката към детето. От бащата също има влияние, но то не е толкова голямо. Отделно от тяхните действия и
начина по който те комуникират и всичко, което се случва в ежедневния живот. Но самите програми, всъщност подсъзнателни на майката, всъщност са носители на това, което в последствие се проявява на физическо ниво като гени и като някакъв вид наследственост в поведението и в светогледа, отношението към света. Ако майката и бащата се стремят към чист живот и ако имат тази чистота, има тази съзнателност, тогава децата, първо, които привличат, са от много високи иерархии. Съответно, на тези деца, това е другия въпрос, че е възможно на децата да ни им влияе негатива на майката и на бащата. Тоест да ни им се прехвърлят тези подсъзнателни програми. Това са децата, които нямат прераждане, които са най-често новата раса. Те просто, затова казват, те имат много силен имунитет. Те имат много силен имунитет, просто защото те са чисти. Целият този негатив тук им влияе в изключително минимална степен. Но и те са дошли за тяхната опитност. Това е друг въпрос. Тъй, че съзнателност, това е отговора. Тоест, когато родителите коригират живота си, това чисто енергийно се прехвърля върху детето и то оздравява. В много голяма степен това се вижда в отношенията родители-деца, но то важи във всички отношения. Аз и майка ми, аз и моите приятели, ако аз коригирам себе си, влияе и на тях. Но ако това е моето дете, там връзката е много силна и съответно много по-силно е влиянието, което моята чистота оказва върху него. То също я проявява. Следващия въпрос. За здравето на децата, какво да не им даваме да консумират? Какво изобщо може, но в ограничени количества? Да, това, което всъщност е най-отровните субстанции на земята, които наистина трябва да се избягват и то в днешно време, които са и съвременни, това е мононатриевия глутамат, което присъства масово в джънк фуд храните, и захарта. Това са двете неща, които категорично влияят най-негативно, въпреки че не случайно трябва да си казваме молитвичка преди хранене. Аз съм си казала една молитва, която не е само за всеки път, когато се храня. Понякога човек може да пропусне. И затова съм си казала следната молитвичка. Моля те, Господи, нека всяка храна, до която се докосвам, бъде най-полезна за мен. Понякога, когато се храня навън, това е задължително. Първо, за да се неутрализират негативните програми в храната. После, когато имаш тази програма и организмът ти работи по нея, ти усвояваш само полезното от храната. Дори най-отровната храна да ядеш, когато усвояваш само полезното, организма много бързо изхвърля отровата. Тя не се задържа в него. Тъй, че майките биха могли да се помолят по този начин за децата си. Моля те, Господи, каквото и да хапва моето дете, нека да му влияе най-благотворно, нека усвоява само най-полезното от тази храна. Опитайте. Минаваме към следващия въпрос. Ваксините. Новите деца нямат нужда от тях, а другите деца, ако може така да се делят, конкретно визирам ваксините, които в България са задължителни. Да. Няма полезни ваксини за нито едно същество, независимо дали са хора, животни. Природата е направила съвършена имунната система и всъщност да ви кажа как влияе ваксината. Най-честите случаи, които най-често говорим за проблемите, свързани с ваксини, това е аутизма. Децата с аутизъм, с които съм работила, имат енергийна кърмична причина в мозъка, което отслабва енергийно мозъка. И при тях цялата тая токсичност от ваксините попада там и се задържа от организма, не се изхвърля, както при децата, които нямат тази карма. Но колкото по-чист е организма енергийно, той по-лесно и бързо се справя с тях. За полезност просто е изключено да се говори. Няма такова нещо. Тук има въпрос за страховете на децата ми. Могат ли сами да си казват формулите за защита или ние, родителите, да ги правим за тях?
Дъщеря ми е на 11 години и приема всичко, което й казвам, за разлика от сина ми, който е на 14 години. Колко е важно детето да е кръстено? Втори въпрос. Много е хубаво и прекрасно детенцето да има отношение към светлата сила. Чувала съм деца, които се молят, те са истински ангели и понеже имат чистотата, техните молитви се чуват. Не можем да кажем, че всички деца имат тази чистота, но голяма част от тях я имат и техните молитви се чуват. Хубаво е родителите също да казват молитви. Нали, не можем да кажем само децата или само родителите. Но ако детето от тази култура, която тя си присъства в него, в душата, но просто родителите го подсетят за това и му помогнат, нали, още от много ранна възраст да казват молитви, не само за здраве, това е прекрасно, то да си създаде тази връзка. За кръстенето на децата, това е един ритуал, който всъщност свързва тази душа с иерархия от Христовото съзнание, които се грижат за него. Хората, които не са кръстени, тази връзка е слаба. Нямат тази силна връзка. Така че в това отношение това е много важно. Както и важно е опяването на душите. Много духове на починали, които не са минали през опело, остават на земята като блуждаещи духове или души. Най-често те остават с близките си и тези хора имат като обсебване. Когато открия такова нещо, аз търся причината за всъщност, освен тази формалната, че нали, този дух не е минал през опело, има и някаква друга кармична причина. Нали? Той да е до този човек. Значи, те имат някаква карма, което или искат прошка. Нали? Аз търся какво търси този, какво иска от другия човек. Прошка ли иска да получи, думи на успокоение ли иска да получи, някакъв грях ли извършил спрямо от другия, за който иска опрощение. И когато помолим нали, за съответното нещо, да се прости или да се направи, този дух автоматично заминава нагоре към светлината. Нищо друго не е необходимо. В днешно време много деца се раждат или в последствие развиват алергии и непоносимости към храна, които като по-големи израстват, но за дълъг период от време са силно чувствителни към тези храни. На какво се дължат алергиите? Алергията е проява на слаба имунна система. Категорично това и медицината нали, традиционната го казват. Просто в организма се натрупва една токсичност, когато имунната система е слаба и от нещо много невинно и малко организма реагира. Просто защото получава се една свръхреакция, имунната система не работи правилно. Можем да я подсилим. Аз казах преди малко за вирусите, но и тук. Цялото нещо е молитвичка. Моля те, Господи, подсили имунната система на моето дете, така че да може да се справя с всички патогени и алергени, които сега и за в бъдеще ще попаднат в него. Това е молитвичката, с която неутрализирам всички видове инфекции, алергии и така нататък. Много често при тези хора, всъщност, дълбоката кармична причина, свързана с техен негатив от миналото, е попаднал в имунната система и тя не функционира правилно. Когато се освободи тази кармична причина и се подсили имунната система с молитва, това нещо се случва. Когато казваш за всичките тези молитви и даваш конкретните неща, аз през цялото време си мисля, че тези молитви някакси вътрешно трябва да са подплатени с една много силна вяра. Да, вярата е първото нещо. Второто нещо е чистотата. Когато един човек, който има тежка карма, се моли и не си е изплатил кармата, няма как неговата молитва да се чуе. Заради това са лечителите. Лечителя има абсолютната чистота и неговата молитва се чува. И съответно има изградена връзка с духовните иерархии. Един въпрос за повишаването на телесната температура при децата. Какви са причините? Как да се справим? Можем ли без медикаменти? Да, това е една естествена реакция на организма. Да се повиши температурата телесната. Съответно това активира имунната система и тя започва да води война с нашественика. Обаче понякога тя е слаба, имунната система, и тогава организма изпада в една окупационна война.
която силите сякаш са равни и няма победител. И пак отново тук, нали, молитвичката може да помогне. Господи, поцели имунната система, за да може да се справи организма с това, с което се бори в момента. Нали, това най-често са някакви инфекции. Но това е природно, т.е. не трябва да го спираме до един момент. В момента, в който то продължи твърде дълго и то с висока температура, очевидно, че организма не се изправя и тогава трябва да се вземат мерки. Дали с молитва, дали с нещо друго, нали, медикамент. Ако организма не се изправя, трябва да се вземат мерки, защото вече се превръща във вредно. Тоест, окупационната война ние почнем да я губим един вид. На какво се дължи деформацията на гръдния кош при децата обущарски и пилешки гръден кош? Имала ли си такива? Да, имах такъв случай с такова дете, което когато проверих, той е имал прераждания доста като войник, като воин и е изпитвал много омраза. Значи омразата е нещото, което най-силно влияе на белия дроб. Истински здрав човек може да бъде само човек, който има тая здрава психика, но тая здрава психика лежи на основата на любовта, на мъдростта и на истината. Това е основата на морално-етичния кодекс на Вселената. Значи да обичаш всички живи същества, да си мъдър как да живееш мъдро, не да избързваш, не да изоставаш, а да имаш една вярност, едно постоянство и една смелост в живота. Човек изобщо за каквото и да е страдание трябва да тръгне да търси помощ извън обичайното, традиционното, да се обърне към Бога. Това е абсолютно първата и задължителна стъпка. И тогава някой ще му подскаже. Ти знаеш ли, че има един човек или има едно място там някъде сред природата, където да отидеш, да минеш през някое провирало или нещо. Просто винаги светлата сила ти дава пътя и начина как да излезнеш от състоянието. Но ако трябва да платиш много тежък грях, ти буквално минаваш през това страдание, за да си изплатиш греховете, което всъщност ти занулява кармата. В следващото прераждане ти вече си без тези тежести, без тези утежнения. Имам доста такива хора, нали, които просто се вижда, че той чрез страданието си изкупва не само своите грехове, но и на рода си. Голяма част от най-тежките болести се оказва, че е точно това. За пародонтозата е все още неоткрита причината от официалната медицина. На какво се дължи според теб? Да, най-често тези хора са нарушили принципа на доброто, като са злоупотребили със словото. Те са укорявали, обиждали, просто имат злоупотреба със словото. Лоши думи. Нали? И бумеранга се е върнал към тях. Тези същности, които са привлякли, са навлезнали точно в тази зона. Това е един вид подсещане. Много лесно, между другото, човек би могъл да се сети за греховете си. Нали? Защо ме в устата, има защо да е там, нали така? Що ме в гърлото, както са хората, които имат хашимото и други болести, свързани с щитовидната жлеза, има защо да е точно там тази болест. Дори по тази логика, ако човек почне да търси, лесно може да стигне до отговора и да си каже: Господи, прости ми, сигурно съм злоупотребил със словото, прости ми за това нещо. И освободи цялата карма, която съм привлякал по този начин. Първите симптоми, първите сигнали, които се получават, че онова, което нашите действия, мисли и чувства вече се превръщат в болести и слизат на физическото ни тяло, винаги дават сигнали. Те и преди това са давани сигнали. Ама давани са сигнали толкова много още, не прави това на сън или на яви, или някой човек ти казва, но ти продължаваш да вършиш едно и също нещо и се самоповреждаш чисто и просто. И когато се стигне чак до физическо ниво, от тогава доста трудничко е, но не е невъзможно да започне точно човек да седне и затова казвам, да си припомни всички неща, да върне лентата назад и да види, какво е съгрешил някъде, защото съвестта му е морално-етичния кодекс на Вселената. Как можем да се справим с уроки? Уроките всъщност е програма,
което е мисъл форма, която някой е излъчил към нас. Може да е програма злоба, завист, болест, смърт дори. Хората насищат с такива програми цялото си обкръжение. Дрехите им, предметите около тях, техниката. Всичко се насища в обкръжението им с техните мисел-форми, които са тези програми. Но когато някой насочи към друг човек такава силна мисъл и когато между тях двамата има карма, значи някой насочва към нас мисъл, свързана с смърт. Нали? Това означава, че в предишен живот задължително ние сме излъчвали това нещо към човека. И по този начин ги освобождавам, нали? Карайки човека, който е пострадал от съответното нещо, да се помоли за това, че той всъщност го е правил. Същото е и с магиите. Много лесно и бързо освобождавам магии. Точно по тази логика абсолютно всички хора, които имат магии, са били магиосници. Това мога да се разпиша из двете ръце, както казва Георги. И когато този човек помоли за прошка, за това, че е бил участвал по какъвто е... Защото нали, са били магиосници, малко силно го казах. Участвали са по какъвто и да е начин в направа на магия. Може да се поръчали. На времето това е било много разпространено. На някой нещо не му върви, отива. Наскоро открих, сега също се прави, между другото, наскоро работех с една певица, известна, и се оказа, че нейна колежка е направила магия. Не само на нея, но и на всички хора от бранша. Нали? Тоест, хората, за да постигнат нещо, го правят, не давайки си сметка обаче какво си привлича, защото това може да е наистина много тежко преживяване в следващ живот. А сега както си плащаме кърмичните сметки, още в този. Как можем да се излекуваме от множествена склероза, ако е в ранен стадий? Да, това са конкретни диагнози. Лекарите са дали много диагнози. Хората, които имат множествена склероза, техните грехове са свързани с жлъч и предателство. Това са предателите. Те страдат от множествена склероза. Трябва да се помолят за опрощение за това нещо и след това да се направи освобождаване на кармата. Това е накратко казано, иначе нали, със всеки случай си има и специфики. Това е общото, което може да се каже, гледайки кърмично нещата, нали? Защото медицински могат много други неща да се кажат, но това е първо причината за тази болест. Пак по-конкретен въпрос. От 2 години имам здравословен проблем с опорно-двигателния апарат. Опитах много различни методи на лечение, но до тук резултат няма. Как мислиш, на какво се дължи това? Да, това е конкретен въпрос от конкретен човек, за който погледнах конкретно, нали, в неговия случай, на какво се дължи неговото заболяване. Заболяването се дължи на жестокост. Този човек е проявил жестокост в предишни прераждания. И сега просто си плаща за това нещо. Огромен бум в днешно време има на автоимунни заболявания, особено Хашимото, което стане епидемия. Ти вече спомена за него. Да, споменах за Хашимото. Това са хора, които са проявили силна агресия. Силна агресия, агресивност в думите, най-вече. И това нещо се връща обратно към организма им под формата на различни кърмични причини, които атакуват точно този орган. И това е начинът, по който работя. Господи, прости им, че са проявили агресия и освободи всички кърмични причини, които са привлякли по този начин, освобождавайки енергийните причини. И вече след това, ако има някаква патология в организма, някакво изменение на физическо ниво, в физическото тяло, вече работим и с тях. Обикновено има, да, има. В това заболяване има изменения, които се случват. Има доста бактерии, които са се развили в щитовидната жлеза, напуквания, язви и други процеси, които са започнали. Но процесът е напълно обратим и лечим. Абсолютно. Абсолютно обратим. Имам няколко случая наистина с излекуван Хашимото. Не е нещо толкова... Няма неизлечима болест. В това съм абсолютно убедена и го виждам всеки ден. Има ли лечение на вируса Епштайн-Бар и хипертиреодизъм? Това е същото като Хашимото. Това отново всъщност да е заболяване на щитовидната жлеза. Това са хора, които твърде много са говорили. Значи това е техния грях, логорея, нарушен принцип на умереността и негативност.
Много негативни хора са били. Слушайки те, достигам до извода, че болестта идва като възможност да се уравновесят везните и да се помогне на хората. Тоест, болестта е самото лечение. Абсолютно винаги е така. Ние си мислим, че някой ни наказва, това изобщо няма такова нещо. Някой да ни наказва. Това е начин да ти подскажат къде си сгрешил, да видиш това, което ти си привлякал всъщност как изглежда и да минеш нататък. Това, което ние казваме карма на Земята, всъщност това е едно проявление на принципа на справедливостта, който работи. Той е космически принцип и за него отговаря един от елохимите, известен на Земята като Яхова. Разбира се, той си има друго име. Този елохим в момента е тук и работи. Както и работят много други същества, които са сега преродени. Буквално първенците на човечеството в момента са преродени. Абсолютният елит на човечеството в момента работи на Земята за нейното повдигане и за това, което предстои да се въплати вече в новата раса. Като гледам нещата, за мен буквално е като, как да ви кажа, като един филм. Всеки един случай, с който работя, е като един филм. И всеки в неговия филм ми разказва различни неща. И е уникално това преживяване, което всеки един от нас минава. Нали, може да звучи като нещо негативно, повечето хора се оплакват, но за мен това е една красота. Нали? Начинът, по който душите се учат, е една красота.